Набирането с една ръка е динамичен силов елемент, като за изпълнението му е нужна сериозна дърпаща сила. Поради тази причина е задължително да можете добре набиранията, както и в различни варианти на силовото. В зависимост от захвата, който ползвате, набирането се разделя на три основни вида. Както при всички силови елементи, така и при набирането с едната ръка, трябва да се изпълнят определени силови изисквания преди да почнете да тренирате. Първото силово изискване е да можете между 15 и 20 набирания с едната хват с идеална форма. Второто силово изискване е да можете поне едно набиране с допълнителна тежест, равно на 50 или повече процент от вашето тегло, като разбира се колкото повече, толкова по-добре. Набирането с една ръка, както и повечето силови елементи, може да се изучава с негативи. От личен опит мога да ви кажа, че ви трябва само един единствен негатив с една ръка, за да се научите да се набирате, но трябва да е с идеална форма и с продължителност между 10 и 15 секунди. Изглежда ето така. Проблемът обаче е, че дори да сте изпълнили силовите изисквания, има голяма вероятност да не можете да направите такъв негатив при първи опит. Затова един лесен подход е да разделим негатива на няколко отделни части. Първата част е задържане в набрано положение, като от това задържане ви трябват между 25 и 30 секунди, за да продължите към следващата стъпка. Тренирайте го не повече от 2 пъти седмично, като на всяка тренировка правите между 3 и 5 серии, като преди всяка тренировка загрявайте добре, поне 10 минути. Изглежда ето така. Втората стъпка е задържане при ръката свита на 90 градуса, като това задържане ви трябват 15 секунди. Както при първата част, тренирайте не повече от 2 пъти седмично и се стремете да правите между 3 и 5 серии на тренировка. Изглежда ето така. След като сте изпълнили първите две стъпки, вече трябва да можете негатив с една ръка. От тук нататък целта е да направите вашия негатив, като този, който ви показахме, или по-добър. Например, ако имате негатив с продължителност около 6-7 секунди, тренирайте негативи 2 пъти седмично между 3-4 серии по едно повторение, докато не стане с продължителност между 10 и 15 секунди. Като разбира се, като ги тренирате, трябва спускането да е равномерно. Какво имам преди това? При повечето хора, горната част е по-силна и те я свалят значително бавно, докато през долната част минават много по-бързо. Това е грешно. Трябва ви не само тази част, а цялостно движение. Това лесно може да се оправи, като когато спускате, по-силната част я направете по-бързо и акцентирайте върху по-трудната част, като я спускате по-бавно. Сега ще ви покажем няколко допълнителни упражнения, в случай, че сте научили бавния негатив, но още ви е трудно да се набирате с една ръка. Те няма да ви помогнат толкова от силова гледна точка, колкото ще ви помогнат да усвоите техниката, тъй като са изключително близко до набиране с една ръка. Когато ги изпълнявате обаче, изпълнявайте ги малко по-бавно, за да усетите по-добре движението. Един съвет, когато правите първите си опити да се набирате с една ръка. Когато се опитвате да се набирате с подхват, не тръгвайте от пълен вис, тъй като в началото мускулите и ставите още не са ви свикнали на това натоварване и може да доведе до контузии. Затова е хубаво, когато сте още начинаещ, да се набирате на лост, който вече може да достигнете без да скачате, като този.
След като имате няколко успешни опита за набирането с подхват, е хубаво да преминете на набирането с надхват, като то води до много повече различни видове упражнения. След като сте се научили да се набирате с подхват, може да преминете към набирането с надхват, като директно почвате от негативите. Те пак трябва да са бавни с идеална форма. Изглежда ето така. След като сте изпълнили всички стъпки, вече трябва да можете набиране с подхват, както и с надхват, като последното изглежда по този начин. Това беше всичко от нас. Пожелаваме ви приятни тренировки. На фона на планчовете, самолетите и някои по-трудни варианти на предната везна, набирането на ръка е сравнително лесен силов елемент, но с подходящи тренировки може да доведе до значително по-трудни силови елементи, като например